ето го и него. Локомотив Горна Оряховица ще има, поне за сега, Локомотив Горна Оряховица е мястото, на което той ще опита да възроди кариерата си. Хубаво беше центрирането на Димитров. След това удар точно на Павел Головодов, право в ръцете на Филип Димитров. Предпоставки за нова опасност пред Филип Димитров. Идризов. Мина между двама, Антони Балъков. Удар! Спасяване на Филип Димитров. Подготовка да стреля, но и Филип Димитров реагира прекрасно. Адмирации за Идризов и за Антони Балъков, които се пребориха за тази топка. Подаването на Балъков към Дея Христов и след това спасяването на Филип Димитров. Още едно такова сега след корнера. Няма да получи картон като че ли той. А ние гледаме и повторение на корнера, след който Антони Балъков успя да нанесе този изстрел с глава, но Филип Димитров внимаваше. Да видим дали Головодов, дали Димитров. Е, Головодов стреля директно до спасяване на Филип Димитров. Тук що казах, че Головодов все още... Антони Балъков, всъщност не, Антони Балъков не, той беше в Литекс. Любомир Генчев, Бедри Рустемов. Светослав Диков обаче има възможност да открие резултата, пребори се той със сетни сили. Една минута ще бъде добавеното време. Даскалов. О, чудесен пас на Риан Даскалов, това може да е много интересно. Царско село може да се удар, да, прави го от Светослав Диков, 1-0. Е много вероятно да се оттегли с гол аванс на почивката. Наблюдаваме цялата атака още веднъж, прекрасното подаване към Павел Петков. След това той успоредно на голината към Светослав Диков, който просто нямаше какво да направи, освен да прати топката в мрежата. Иначе и Риан Даскалов трябва да бъде отличен. Поне първоначално Георги Короджиев виждам, че застава на поста ляв бек, а пък Обаси ще играе като ляво крило, но ето че възможност за Локомотив още в самото начало и голът е на лице. Какво по-добро за нас като неутрални зрители, какъв по-хубав старт от това да видим гол толкова рано. Ще се отвори матча определено. Поредица от удари, които бяха блокирани от футболистите на Царско село. Първо Антони Балъков, виждате тук карамбол, рикошети един след друг. Идея Христов там се намеси. Доста футболисти с фамилията Димитров на терена. Двама от Царско село и един от Локомотив Горна Оряховица. Няма нарушение срещу Чуколов. Извика той много силно. Играта продължава. Хубав монтаж, Гридан! Наблюдаваме още веднъж. Проблеми за Царете при изнасянето на топката. Преса на Локомотив и виждате Мичев как не се поколева да стреля. Играем! Диков! Спасяване! 2-1! Там срещу Кристиян Кацарев не успя да му вкара, но пък след това това стори Димитър Петков. Никаква засада. Изпуснат беше Диков. И след това гола на Димитър Петков. Още веднъж обаче Реян Даскалов е човекът с голямата заслуга. Якуп Идризов. Загубиха локомотивци. Хубаво подаване към Светослав Диков. Засада не е маркирана в случая. О, не успя Светослав Диков да вкара. Не, няма наистина никаква засада. Абсолютно никаква засада. Тя е покрита. Човека, който вдига ръка, обикновено е този, който я покрива. Антони Балъков. Много сили хвърли това момче. Деян Христов, засада. Отново скачат на крака за палянковците на Локомотив. Тук по-скоро засада няма. Поне от тази гледна точка. Поне от тази гледна точка по-скоро засада нямаше. Ето го изпълнението. Хубаво е то! Близо преминава топката. Сега центрира на Димитров! Спасяване! Отново на Димитров. Много желание. Казаков. Гледаме на повторение пък ситуацията от преди малко, при която Филип Димитров наистина... Признавам се, очаквах Любомир Генчев да влезе в игра. Но решението на Александър Димитров е друго. Бедри Рустемов страхотно успя да намери топката. Рустемов. Хубаво подаване към Деян Христов. Деян Христов подава там към Байдагово! Какъв пропуск!
Още веднъж атаката. Прекрасен пас към Дея Христов. Той след това без грам егоизъм подаде към Байдаков. Там и Георги Кородджиев със сетни сили попречи. А иначе Бадери Ростемов подхвана всичко. Но Локомотив показва хубави неща. В това няма съмнение. Нямаше кой знае колко много алтернативи той. Ростемов. Пребори се с Димитър Петков. Стреля. Претенции за игра с ръка. Претенции за дуспа. И тук ще трябва да гледаме повторение. Много спорни ситуации. Изключително много спорни ситуации. Атаката обаче продължава. Тя е за Царско село. Сайла Собаси сам срещу Кацарев. Преодолява го, пада. Това ще бъде дуспа за Царско село. Няма съмнение относно това, че трябваше да бъде отсъдена дуспа. Ето я ситуацията. Наблюдаваме сега. Бедри Ростемов стреля в тялото на Мартин Димов. Тук трябваше да има дуспа, да. В ръката на Мартин Димов се удари топката. Първоначално ми се стори, че е в тялото, но не в ръката. Ръката не е толкова плътно прибрана. Или Павел Петков ще го преодолее. Ето го изпълнението, гол 3 на 1. 87-ма минута на матча. Царско село повежда с 3 на 1. Мисля си, могат да се чувстват до известна степен ощетени. Казаков. Още една грешка в отбраната на Локомотив. Възможност тук абсолютно всичко вече да приключи. Илиев пада и той в наказателното поле. Това е всичко. Мустафа Шевкет дава последния си сигнал за този матч. Филип Димитров целува на топката. Доволен е той от победата и от трите точки, които неговият отбор завоюва.